Здравейте, приятели! Тази събота бях на обучение, което е свързано с нормите на развитие на 2-годишни и 3-годишни деца. Искам да благодаря на Александър Кърджев, нашия лектор, логопед, от който много научих. Точно, конкретно и ясно. Съответно, ламинирах си и си извадих нормите за 2 и 3 годишни деца във всяка една от сферите. Социално-емоционално развитие, езиково и комуникативно развитие, когнитивно развитие, математическо и логическо умение, игра и творчество, двигателно физическо развитие. Съответно, когато имаме тревожни сигнали. Чрез него аз мога да наблюдавам и ще правя от тук нататък още по-конкретно организирано, когато идват децата тук при мен в детски център Слънчев дом. Още неща съм подготвила за децата, но ще ви го споделя в следващото видео.